В това видео ще ви разкажа повече за новият курс, който стартирам от 16 юни. Той се казва Магията на вуала. Курсът ще бъде хибриден. Какво означава това? Присъствено и онлайн през платформата Zoom. Ще стартираме от 16 юни в дните вторник и четвъртък от 8 часа на булевард Христо Ботев 71. Всички данни, които се запишат без значение в какъв формат, дали онлайн или присъствено, ще получат запис във всеки един урок. Данните, които ще бъдат на живо, ще имат вуал, аз ще нося, така че ще могат да се потопят напълно в този курс. Нека ви разкажа малко и за неговата структура. Ще имаме 8 урока, всеки с продължителност от 1 час. Като ще се запознаем с видовете вуали, ще научим различни фигури и това, което е много важно, изправянето на стойката, дишането, когато танцуваме с вуал, дишането е много важно, за да се получат всички тези нежни движения. А накрая ще направим и една хореография, за да може тотално да се потопите в тази магия и да усвоите научното до момента. За кого е подходящ този курс? Този курс е подходящ за дами от всички нива, но е препоръчително все пак да познавате основните движения, поне базово, в ориенталския танц. За записване и повече информация се свържете с мен лично или ми се обадете на телефонът, който ще намерите в описанието. Чакам ви на 16 юни от 8 часа.